кар баща ми да ми го купи за рождения ден. Би било, ако беше готин, но той не. Да, ще ми подари телчета за телбот. Партито започва всеки момент. Тук съм, господин Рак. Спонж Боб, защо се забави? И къде е подаръкът? Камионът за доставка сега ще дойде. Тук е, господин Рак. Всички по местата! Честит рожден ден! Роди ми се, момче. Татко! Застояли пуканки. Има вкусна помия. Защото е помия. Това аз ли трябва да съм?